Сега ще направим едно видео за това как прехвърляме вече пикирания клубен от ето тези чашки в готовите легла. Обръщаме го надолу, правим една дупка и го слагаме. След като наредим всичките, започваме да поливаме. Както виждате, клубенът има абсолютно всичко. Има листа, има корени. Разстоянието е един клубен разстояние, единия от другия, някъде около 3-4 пръста. Това е напълно достатъчно. Ето тук имаме стъблото е прекършено, счупено. Това нещо го изхвърляме, отрязваме го малко над листото и ето тук ще се появят нови листа. Взимаме следващия батат, същата процедура. Това тук е чист торф, няма абсолютно нищо друго. В торфът е хубаво да не стоят повече от месец и след това да се преместят в торопочвена смес. Това тук е чиста торопочвена смес. Специално си я поръчваме за бататите, за да бъде всяка година една и съща и да не се чудим дали имаме проблем с почвата. И така продължаваме. Ето, тук може да видите, това е торфът. Торфът става черен, влажен и е много мокър. Тук не са се развили абсолютно никакви корени, но въпреки това, понеже поддържаме топлина, имаме разсадче. Ето тук сега ще покажа самите корени как изглеждат. Ето, това е на около месец. Даже ето така ще направим, за да видите колко голяма коренова система има. Ето, цялото това нещо са корени. Дори да ги скъсате, няма абсолютно никакъв проблем. Ето, това цялото нещо е корен. Ето. Засаждаме. Не е нужно дори да ги изхвърляме, те ще се изгният в земята. Така, продължаваме с засаждането. Както виждате, абсолютно всички са с корени. Може да ги държите месец, два и след това просто си ги прехвърляме тук за постоянно. Колко време могат да изкарат за постоянно, примерно в тези легла? Ако поддържате хубава температура и влажност, в принцип могат да изкарат. Под хубава имам предвид постоянна температура и влажност, могат да изкарат около 3 години. Експериментът, който съм правил е, след като го засадя при поддържане на оптималните условия на влажност и на топлина, клубенът при по-топло време до 30, от 30 до 40 градуса дава разсад, примерно около 5 месеца. Нали, това казвам при идеални условия. След това, ако решите да намалите температурата, примерно зимата, да не поддържате толкова голяма температура, той заспива и на следващата година отново ще покара. И така до 3 години, просто след това му изгубих следите. Явно съм го засадил някъде. Ето това, примерно, има коренчета. Малки, засаждаме го и него. Така че, ако направите, след малко ще продължа, ако направите едно ето такова легло с батати и поддържате оптималните условия за него, може да взимате 3 години разсад, без да се налага всяка година да повтаряте едно и също. Въпросът е, че трябва да го поддържате около 6-7 месеца през годината и да се грижите за него. А както знаем, зимата да поддържате около 20 градуса не е много лесно, но за малки количества не е проблем.
може да си оставите примерно някъде в кухнята на топло и на светло и да си ги отглеждате с години. Освен че са много красиви, като батати и като листа, различните сортове. Примерно това е сорт Бюрегард, т.е. тези листа. Това е сорт Мурасаки. Той е с леко по-тъмни, но в крайна сметка се изравняват като зеленина. Някои, примерно, стават ето така, след имат леко лилав ръб. След това, нали, отново стават зелени. Това са лилавите, те са с леко по-тъмни листа. И вече тук имаме един експериментален сорт, който е ето този тъмен цвят на листата. За него ще говорим по-късно. Така, това е от оранжерията за днес. Ще направим друг клип, който ще показва как директно да направим една леха, в която да ги засадим.